Хемптън по-рано в своята кариера. Има ли засада на футболиста на Панатенекос? За сега такава не отсъдена! Гол! Ето я тази зрителна топка. За съжаление футболиста на Ботев Пловдив в лицето на Йонас там се изтегли най-бавно от всички. Остави в редовна позиция Александър Еремеев, който имаше и късмет, защото топката рикошира в гърба на Йонас. Казаха, че не е много щастлив. Филип Джуричич спряне от Йонас там. Не. Сяваща вечер за естонеца. Може би не играе с топката Йонас там. Тя е прекарана през краката му. Закъснява и събаря съперника много трудно. Бакасета Сили Игорен. Удар на гръка! Стреля силно в средата. И пред него със словенеца Ивелин Попов. Топката отнета. Добър шанс за Ботев Пловдив. Секорич. Подаване от Секорич. Гол за канарчетата. Гол. Корошец отне топката. Даде. Някой ще каже, че централен нападател е длъжен да го направи. Защо да е длъжен? Дава асистенция Секорич. Ботев Пловдив карва 1-2. Много трудно Уилиам Арал щеше да покрие това, което стана.